Кое е общото между бруталното нападение срещу главния редактор на 168 часа Слави Ангелов и ужаса от неизвестността на коронавируса за всички хора? Кое е общото между лекарите, на които вярваме, и журналистите от традиционните медии, радиа, телевизии, вестници, сайтове с ярки автори и ясни собственици? Защо 24 часа започна своята рубрика «Невидимите герои»? Това са три въпроса, на които ще се опитам да ви отговоря честно, като издател и собственик на достоверни медии. Истината. Първото, което ги свързва. Слави Ангелов никога не е искал да бъде новина от първите страници, но затова пък създава истории, които дълго време не слизат от тези първи страници и събират стотици хиляди четения в сайтовете 24 часа и 168 часа. Не греша, когато казвам «създава», защото той не преразказва факти. Не цитира политици, не се прави неинтересен по пресконференция, се опитва да намери истината и да помогне на жертвите, каквито и да са те – отвлечени, насилвани или просто излъгани от своята държава. Темите на коментарите му са всичко, за което българинът говори или иска да знае. Затова е толкова трудно днес да проумеем защо лежи в болницата с чупен и наръган крак, с чупен нос и обезобразено лице, защо до оня ден не можеше да отвори очите си, а с подути устни едва успяваше да говори с Татьяна. Ако отговорът е, защото пише истината, означава, че някой в България не я иска. Аз действително възприемам този побой над Слави, като теза за държавата как ще реагира на подобно брутално посегателство срещу талантлив и почтен журналист, когато тя е в извънредно положение и непозната и страшна зараза. Давам много повече от 48 часа за този тест, но ако той е положителен и нападателите с маските на черепи останат неоткрити, ще трябва да признаем, че простакът ни е върнал 90-те. Това е удивително точното описание в коментар на Слави за тези, които не ни позволяват да излезем от черния филм на жестоките мутри и корумпираните политици. Ново начало обяви вчера от болничното легло главния редактор на 168 часа. Тия дни хиляди журналисти, политици, бизнесмени, непознати писаха в негова подкрепа. Малцина колеги са откровено лицемерни, защото са различни от него и това ги вбесява. Слави винаги е солист, а не хорист, при мрънкащите отрицатели на всичко, което ни поднася този живот. Има телевизионни предавания, които пропускаха да го поканят, защото е различен. Няма цена, на която Слави да изпере нечия мръсна съвест, по какъвто ценоразпис работят нечистоплътни пазители на свободата на словото. Понеже трябва да си заслужат парите от своите клиенти, последните години избутаха от студията нормалните и почтените журналисти като Слави и се опитват да наложат своята истина в кавички. Той обаче може да е доволен. Когато подутите му клепачи спаднат и започна да вижда с очите си, ще прочете прекрасни неща за себе си. Всички са верни Слави и слава на Бог, че можеш да ги прочетеш. Моралът. При тази непозната и страшна пандемия, в целия свят лекарствата, храната и вестникът са стоките жизнено необходими за всеки човек. В този ред. Удивително, че коронавирусът чисти бавно измислени сайтови и фейсбук зарази. Лъжите все по-трудно пробиват и хората започват да вярват най-вече на традиционните медии, вестници, телевизии, сайтове с ярки автори и ясни собственици. Журналистите в тази драстично различна ситуация на работа са като лекарите, на които вярваме. И едните и другите трябва да казват истината за заразата, но и да дават надежда. Да не позволяват както страхът да ни цензурира, пак по Слави Ангелов, така и да го внушават на българите, които са в ступор от рязко променения си начин на живот. И лекарите, и журналистите трябва да намерят най-ефективния начин да спасят българите от иначе готиното, но погрешно убеждение, че нас зараза и смърт от коронавирус не ни лови. По Ванга и още няколко съветски гадателки. Да убедим сънародниците си, че малко дисциплина навън и любов в къщи ще намали пътищата на зараза, поне малко. И най-страшна е не военната униформа на генерал Мутафчийски, която стресира едни вечно мрънкащи фейсбук активисти, уверявам ви. Четете историите от Италия, които нашата Виолина от Рим всеки ден ви разказва. Ако облечем на хирурга бяла престилка, дали ще намалее всеки дневната доза заразени българи? Животът сега ни принуждава да бъдем различни. Благодарността. Във вторник, 21 часа, когато главният редактор на 168 часа ми се обади с неразгадаеми думи, опита да ми обясни, че е пребит,
Звъннах на Бойко Коруков, шефът на ИСУЛ, за да питам как е Слави. Професорът ме наруга, принципно, заради отношението на всички към българския лекар, преди заразата и сега. Той е май единствения управител на болница, с когото не сме имали време да говорим по тази важна тема. Защото 24 часа е първата медия, която осъзна, че качеството на живота и на самия ни живот зависят от качеството на българското здравеопазване. И започна да разказва и показва лекарите, на които вярваме. С годините те стават стотици. Към тях прибавяме още, защото си струва да знаем имената им и да познаваме лицата им. Благодаря на лекарите от ИСУЛ за това, което правят за Слави и за всички останали пациенти там. В четвъртък, от страниците на 24 часа, ме гледа и разказва едно момче, което това лято е завършило медицина. Доктор Цветан Попов, доброволец в Александровска болница. Сам се снима с телефона, защото живее и работи в условия на карантина в отделението с болни от коронавирус 24 часа, 7 дни в седмицата. Цветан благодари на своите учители, които са му създали и предали инстинкта да помага при беда. Цветан, който иска да бъде хирург, казва, че ще остане и ще лекува заразата като лекар, медицинска сестра и санитар, колкото е необходимо. С него започна поредицата невидимите герои. Видимите предатели, като онзи доктор от Втора градска болница в София и неговите специализанти, които вероятно са студенти на Цветан, получиха повече телевизионно внимание от доброволците, които не се снимат и не говорят. Групата Втора градска напуска с оправданието за страх и липса на предпазни средства, защото техният ментор очевидно не е успял да им предаде лекарския инстинкт да помагат на хората в беда. Той е поставил стендове на сърцата на болни и здрави пациенти по скъпите здравни пътеки и така желязото бавно е заменило неговото сърце. Изумена съм от бизнеса, който помага без условия на българските лекари. Даряват с ясното съзнание, че следващия месец може и да няма пари за заплати на хората от техните компании. Затова, без да се свиним, че правим реклама на нечий бизнес, ще разказваме за всяко дарение, което постъпва, дори и анонимното. В невидимите герои имаме много партньори. Със всеки ден те се увеличават. Благодаря им сърдечно, защото от тази пандемия можем да излезем само заедно, спазвайки всички правила. С помощ е една от думите, които най-често ще срещате в 24 часа. И желанието с добри примери да се оттласнем от тези 30 години зад гърба. 30 години във всяка сфера на живота, като от епицентъра на коронавирус, ни заливаше заразата от тарикати и олигарси, заради които удобно се променяха закони, нарушаваха се правила, затваряха се очите и ушите на службите, купуваха се съдии и прокурори. Последното е пак по Слави Ангелов. И накрая, бъдете здрави и вярвайте на 24 часа.